Кой си ти? Аз ли? А ти кой си? Никога не си губил дело? Как мислиш, защо? Защото си много добър ли? Да. Но защо? Какво си ти? Имам толкова много имена. Сатана? Викай ми... татко. Мериан знаеше. И затова я унищожи. Сигурно се шегуваш. Та ти можеше да я спасиш? Тя искаше само любов. А ти беше твърде зает. Това не е вярно. Ние се обичахме. Започна да си търсиш друга жена момента, в който дойде тук. Това е лъжа! Ей, аз съм на твоя страна. Ти си лъжец! Кевин, навън няма нищо за теб. Спри да се заблуждаваш. Не бъди глупак. Казах ли ти да се грижиш за жена си? Не бъди глупак. А ти какво направи? Ти ме подведе. Аз и ти казах да спасиш престъпник педофил от затвора. Ти сам направи този избор. Това беше капан. Ти ме изигра. Аз не правя такива неща, Кевин. Помниш ли какво ти казах? Вече е време да загубиш. Но ти не беше на това мнение. Аз не губя! Аз печеля! Аз съм адвокат! Това е моето призвание! Това правя аз! Суета. Мой любим грях. Толкова е първична. Самолюбието е най-големия наркотик. На теб не ти показа Мериан, Кевин. Защото ти обичаш един човек много повече. Себе си. Прав си. Аз съм правих всичко. Аз се изоставих. Предадох я и забравих за нея. Спри се само съжаляваш. Виж само какво си постигнал. Не съм те улеснявал в нищо. Кевин, имах толкова много деца. Толкова разочарования. Грешка след грешка. Какво искаш от мен? Искам да бъдеш естествен. Вината, моето момче, е като турба с тухли. Трябва просто да се отървеш от нея. За кого я носиш тази турба? За Господ ли? Нека ти кажа нещо за твоя Бог. Той обича да гледа. Обича да се шегува. Дава на човек инстинкти! Невероятен дар! Но какво прави после? За свое собствено забавление създава забранителни правила. Гледай, но не пипай! Пипай, но не опитвай! Опитвай, но не гълтай! И докато вие се опитвате да спазвате тези правила, той си съдира извратения задник от смях! Господ е темерут! Той е садист! Той е гаден хазяин! Да го боготворя? Никога! По-добре цар в ада, отколкото слуга в рая. Но защо не? Аз съм с вас още от първия ден на земята. Аз съм тенна човек. Аз съм хуманист. Кой нормален човек ще отрече, че 20 век е изцяло мой? Мой, Кевин. Моето време дойде. Нашето време. Много се стараеш. Явно съм ти много нужен. Но за какво? Искам да поемеш фирмата. Само това ли? Не. Твоето семе
е ключът към бъдещето. Твоя син ще бъде най-големият началник, момчето ми. Искаш дете? Искам семейство. Антихристът? Наричай го както искаш. Но трябва да го направя доброволно, нали? Свободната воля. Гадна работа. Имам нужда от помощта ти, Кевин. Какво предлагаш? Преговаряме ли? Винаги. Да, точно така! Так какво предлагаш? Каквото пожелаеш. Неограничено блаженство. Ще трябва да се постараеш повече. Знам. Още не съм загрял. Искаш повече, нали? И заслужаваш повече. Ами това, което обичаш най-много? Усмивката на съдебните заседатели. Това си го взимам и сам. Аз мога да ти осигуря удоволствие без ограничения. Това е революция, Кевин. Библията ти губиш. Ние сме обречени на провал, татко. Спомни си, кой е написал Библията? Ние ще си напишем наша книга. Не започва. Глава първа. Кого имитирам? Добро детелта на дявола е в слабините му. Ами любовта? Прекалено наценяват. Биохимичен еквивалент на яденето на големи количества шоколад. Вече е време да вземеш това, което ти принадлежи. Така е. Моето си е мое. Свободна воля, нали? Не! Проклята си!